сте Сход подкаст, казвате момчета? Венцислав. Коко. Коко. Добре, коя песен искате да чуете? Gangnam Style. Gangnam Style, разбира се. Коя друга? Ми, аз искам Gangnam Style. И ти искаш Gangnam Style. Добре, кога ще поздравиш, я кажи? Васко. Васко, кой е той? Той е от София, наш общ приятел. Какво ще му пожелаеш? Ми да бъде здрав и много успех с момичетата, разбира се. Разбира се, ти? Да не се успех с печалата, защото иначе